Като майка бих направила всичко, за да растат децата ми здрави и да се радват на детството. Затова им давам мултивитамини Марсианци имунактив всеки ден. Те осигуряват всички необходими витамини и минерали и специален имунактив комплекс. Марсианци имунактив. Без аспартам и без консерванти. С подкрепата на Българската педиатрична асоциация. Хей, деца! Марсианци имат за вас супер изненади! Подарък във всяка голяма опаковка! Светеща марсианска бобулечка! И още 1000 допълнителни награди! Откри стикера и виждали печелиш на Марсианци БГ!